Здравейте, приятели! Радвам се, че се виждаме отново. Или по-скоро вие ме виждате. Пък аз си измислих една много интересна тема, която се случи днешния ден и това е как да се лекуваме с думи. Същност, аз не съм я измислил, тя сама си дойде тази тема. А, много, много интересна тема. А, всеки един от вас, който има деца, който м преживял това децата му да боледуват, е изпитал едно такова вътрешно страдание. И искам да ви кажа, че не знам дали сте го открили, но е много важно, може би сте го открили, когато говориме мили думи на децата, тогава забелязваме, че те се възстановяват много по-бързо. Тоест, думите, хубавите думи, позитивните думи, милите думи, лекуват. И децата са нашия а, така барометър или нашия часовник да си настроиме м в това забързано време, в нашето ежедневие, точно какви думи да използваме, за да може по най-бързия начин да възстановиме нашите деца. Или по-скоро, тя идеята е да може да възстановиме нашите тела, обаче нашите дечица идват в подходящ момент, когато не се чувстват добре, да дойдат, да те дръпнат за ръкавчето и да, да, да направят една миличката физиономия, за да може ти да почнеш да им говориш мили думи? И точно тук, приятели е истината. Децата са нашите най-големи учители? Когато говориме хубави, мили думи, позитивни, а, когато а, казваме, ако искате, защо, защо си мислите, че децата обичат да слушат а, а, приказки вечерно време преди да да си легнат. И всеки път карат майките си или бащите да им четат хубави приказки за приказни царства, за вълшебства, за хубави на неща. Точно с тази история, с тези неща, те се лекуват. И това е най-големия урок в нашата история, за да ни припомнат за нашите закостенели мозъци, естествено програмирани от ежедневието, в което живеем. Как, по какъв начин ние да се лекуваме? Така че, приятели, истината, тайната е точно в това. Какви думи използваме? Всеки един човек в а, това забързано ежедневие може да се лекува с а, думи. Да. А, изтока го наричат мантруване. Благодаря на всички приятели, които ме гледат. А, здравейте, здрасти, краси. Да, Връщаме се на темата Какви думи да използваме, а, за да може да се лекуваме? Думи с висока вибрация. Кои са думите с висока вибрация? Когато повишиме нашата вибрация в нашето тяло, ние подреждаме клъстерите, подреждаме нашите клетки. Нашите клетки се чувстват добре и те работят, а, как се казва, изварено. А не казват шефе, ти не си добър управник, нали? Ние те напускаме. Така че, използвайки подходящи, правилни хубави, красиви думи в нашия речник, първо ние лекуваме себе си. След това използвайки това да, да накараме другите хора да, да се излекуват е когато говориме хубави неща за тях. Когато така даваме най-хубавото излагаме им го, ели ги виждаме в добра светлина, казваме им го, защото те не могат да се погледнат отстрани. Така ние лекуваме тях. Но не забравяйте, Вселената винаги ни сканира в ситуациите, в които се намираме. Когато тя ни сканира еже милисекундно, да, то даже и много по-бързо, но и не може да си го представим, тя ни а, предлага а, това, което се нарича сътворяване на база това, което е вътре в нас. Ако ние изразяваме позитивни думи, ние сме здрави. Тя ни предоставя възможност за здраво а, случващи се неща в нашето ежедневие. Как да повишиме вибрациите? Сега ви давам упражнението. Много често ме питат днеска, бях и в едни обучения, в една група, в които хората казват ти с се занимаваш, какви неща правиш. А, и стигнахме до това да, да, да им кажа как могат да заздравят телата си, а това е именно с... Истока го нарича мантруване. Аз ще ви го кажа. Uh, на чист български язик се нарича повторение. Здравейте, приятели! Ирена, здравей на тебе, ако съм пропуснал някой. Тук сме, много интересна тема. Uh, как може с uh, думи да повишиме нашата вибрация и uh, да, о, да, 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 да заздравиме нашите тела. Uh, повторение, приятели. Мантруването, което идва от изтока, се нарича повторения. Тоест, с едни две думи, ако си ги повтараме, при любов и благодарност. Ето е най-така силната мантра. Когато повтаряме тези а, тези а, думи, ние повдигаме вибрацията и частотата на нашето тяло. Още повече. А, ако по-сензитивните от вас видят и усетят и се научат как да виждат, че думите са живи същества, те се завъртат около нас около нашата аура, около нашото електромагнитно поле. Така те го заздравяват. Когато използваме негативни думи, пък е точно обратното. Те намаляват, изяждат тази енергия и нашото електромагнитно поле съответно намалява. И се получават пробойни, откъдето ни атакуват съответно негативни енергии. Затова изразявайте само позитивни енергии, мантрувайте и вие така се борите с нечистите съответно, енергии. Ако в ситуация ви се случи някой от срещните хора да бъде с такава негативна енергия, изпратете му точно тези повторения, в случая мантри, към него с любов и благодарност. Тоест, повтаряйте му любов и благодарност, любов и благодарност. Това е много по-силно средство с което да противодействаме на неговата, забележете, моментна агресия. Защото агресивните състояния са моментни. Обаче, когато осъзнато го направите към друго човешко същество с намерение и с повторение, нали сещате какво ще стане? Вие ще изгасите неговата негативност. Пробвайте го и ще видите как работи. А ако искате, тренирайте го в къщи, на по-спокойни места, за да може да станете по-силни, когато има такава негативна, а, негативно въздействие, което виждате отстрани. Но не забравяйте, че не трябва да директно да се прицелвате вид към човека, а да, а да обгръщате човека с любов и благодарност. Защото той взима самостоятелно решение за това как да използва думите. Не забравяйте, за да бъдем здрави. А, трябва да спазваме принципите на Вселената, което е не потискай другите хора, не потискай себе си и съответно да използваме, а, да знаем всъщност, че мислите ни, думите и действията са най-важното нещо, което ни се случва. А, Ненка, и аз ти благодаря. Благодаря и приятели, че гледате. Много, много интересна тема. Но... Самолик... Това беше. Смисъл, самоликуването с думи когато сте в лошо настроение, в негативно настроение, някаква болест, някакви вируси сте активирали по една или друга причина в телата си, повтаряйте си. Любов и благодарност. Сега, много интересно е да знаете, че има и по-мощни средства, т.е. думи като честота. Думите ги възприемайте като честота. Има и по-мощни думи, те са като лекарства, които са характерни за даден човек защото се използва различна вибрация на думите. Някои хора примерно искат а, дума като а, отлепване, разлепване на такива енергийни структури всъщност и работи много по силно за тях, с други работи любовта и благодарността много по силно, но любовта и благодарността са така доста по всеобхватни, нали? работят много по-добре. -по, по мощно работят. Така. Аз мисля, че беше това най-важното нещо, което ам, исках да споделя. Силата на думите. Това е. Запомнете силата на, на думите, което може да промени на гласата ви. Благодаря ви, че гледате и тренирайте осъзнато тъй нареченото мантруване с повторение, което променя нашия вибрационен ред. Не забравяйте, че ако подредиме тялото си по определен божествен ред, което е смисъла, тогава няма сила, която да се противопостави. Селената ни сканира и ни праща точно това нещо, което прочита в нас. Така ние сътворяваме нашия живот. А, приятели, благодаря ви, че гледате. И до нови срещи. Надявам се, другия път така да дойде и друга тема, която да коментираме. Бъдете здрави! А, краси, благодаря ти! Аз те благодаря, че те познавам. До нови срещи!